Има нещо важно, което в момента трябва да стигне до теб. Нека да видим. Какво е нужно да знаеш в момента? Какво е това, което идва към теб? В момента живота ти се подрежда, дори да ти се струва, че всичко е объркано. Очакват те доста бързи промени и новини, които ще задвижат при теб нещата напред. Като един стар цикъл приключва и се отваря нова възможност. Показва се и стабилност. Ще започнеш да стъпваш по-уверено и да цениш повече себе си. Накрая идва приятна изненада, добра новина или човек, който ще внесе повече топлина и положителни емоции в живота ти. Като посланието тук е: не се страхувай от промените. Те те водят към нещо много по-добро.